Уважаеми колеги, нашия форум е посветен на 70 години от основаването на Организацията на Обединените нации за наука, култура и образование ЮНЕСКО, на 65 години от създаването на Държавния библиотекарски институт, днес университет по библиотекознание и информационни технологии, но и днешния форум чества и отбелязва и 30 години от движението децата в информационния век, което започва тук в България, както спринта господин Ресор подчерта, имаме щастие и удоволствие да приветстваме сред нас членове от това движение на неговите основатели. Давам думата на господин Бранимир Ганджиев и професор Румен Николов, които ще ни запознаят и днешни проведат и в атмосферата как продължава. Вече 2 години работих в сферата на науката и висшето образование. Повече 20 години като висшите структури. И това е нещо, което трябва да се на основата в висшите място. Участвах в генералните конференции на място. И много проекти и програми ги предвижда това. Децата ми информационен ефект е най-дешевен, защото е проблем. Тя е инициирана и беше широко разпространена в много страни. Усещането ми е много видно, както ще покажа, аз бях първо за днешните слайда, които да ви покажа какви са изданията на тези конференции, които е много днес. Страната на ЮНЕСКО ние направихме проект, който бяха финансирани в програмата Малко за развитие. Още 74-та година беше открит ЦИНИТ. 1 милион долара, слушайте, са спомни на очи на ЕГР. Може да си представите кога е следващото си в нас, когато това дълго си. След това вече милион и други проекти, включително и проекти на информатика да бъдат образование. Децата в информационния век, че пускате ли филма? Или сега слайд на телефон? На телефон. Само като идея, това е програмата и изданието на първата конференция, която се проведе в Варна, между 6 и 9 на 80-та година. Участвахме повече от 300 участници, вие виждате, 45 държави. 4 международни организации финансирали конференция, която беше първа. Втора 87-та година и много други програми, които са пъсни. Изложби, състезания. Тогава беше много интересно, защото повечето пуските филми много добре видим на екрана на нас, който беше за първи път проведен, дошъл на тази конференция. Кой точно трябва да споменае и казва на всички. Компютър е само средство. И да не забравяме това, че децата могат да мислят само като пишат с писателя. Това не се къде, не знам къде се ползва, но не могат и внуци, които правят. Но това, което беше също знаменателно и възможно, като е заместно към най-дребката на Сумотина, по време на втората конференция специален глас беше професор Сен Чукава и МИТ, вие споменете за МИТ, един изключително известен учен, който засвидете със своето уважение към идеята за развитие на децата от информационната гледна. Започва филма. Може би ще видите някакви познати хора, но и доста, които не познавате, защото трудно може вече да ви знаете. Тази година се навършва 30 години. Това да се спомасна към една вършва 35 години на своето създаване. И затова ми решихме да проведем една среща дискусия с тези, които тези, които са все още на личност. И затова ние поканихме академик Сендо, академик Кендаро, професор Румен Николов. Спорно начало, професор Ашкенази, Божидар Данък и други, които участват в професионалната програма. Ние няма да правим срещите с хората,
решение да се обсъдят идеи, как да продължи тази програма с принцип. Ако цигнем какво не е направено, след като на тези конференции и срещи ми бяха подсказали много интересни идеи, вече там първи как да се развива информатиката в образованието. Затова ние се надяваме, че тази първа дискусия ще имаме възможност да подготвим едно общо, да потърсим съдействието на оперативните програми в България, включително новите. И нещо. Аз уверих, че е по-колко отчетен нейната реакция. Но след все пак, пет човек от нейния екип, екипа не беше пак и не получихме. Сега, че днес ще бъде щастлив и ще бъде честен в тази организация да продължи участието си в програмата. Професор Николов, колко това беше да се каже? Ние решихме заслугата за този Low Technology презентация на Бразилия. Той изгоди в архива си видеолента, лента, единствената България. И естествено ние решихме тук да правим клипка дълга, става поле се намеси. Така че решихме да ви направим и вас причастни към това, което се случва 30 години преди. Няма да ви говорим за спомени, но понеже към предмет каза каква е неговата роля, неговата функция, аз тогава бях млад. Нямаме дори, като присъствам. Тогава бях написал, че бях в 30 години. Бях в групата на Ленвик Седлов, по време на група по образованието, която според мен не успя, защото беше. Тя не успя, защото беше много напресъчна. Тя беше 27 училища, задоволена от океан, от традиционно образование. Естествено, този остров се разбираше. Учителите за концепцията беше изключително драматично различна от традиционното образование. И аз мисля, че сега му е време. И не случайно, когато казахме, че искаме да направим катедра на ЮНЕСКО, много от хората, които може да видите на видеото, с радост приеха и казаха, че очакват да направим и това, което и Владимир каза. Следващата стъпка на децата в информационния век. Още нещо, понеже стана дума за грамотност, и бяхме ни от първите в Съветския съюз, тогава още не бяха започна. И тогава се спомням, какво се каза, ама ние сме дали първата грамотност, дайте да им дадем и втора. И си спомням, че 85-та година имаше интензивни труда и бяха ми хвърли. 85-та година, аз си спомням на нашата фермер, тези си спомням. Бях ходил 6 пъти в Москва и тези си спомням. Просто толкова интензивна беше съвместната работа. И наистина, получи се това сътрудничество. Артемий Дарихов беше двигател на този процес и каквото има ли да и нещата да се случват. Може би няма смисъл да говоря повече, само да кажа, че нещата продължават. В рамките на момента, че е една глобална инициатива, която е и съм. Преди 6-7 години участвах в първата среща на Екосумит в централата на ЮНЕСКО. Тогава се събраха експерти от целия свят, които се опитват да отговорят точно на този въпрос. Каква е новата среда, какви трябва да бъдат нови методи за обучение, как се използват ефективно технологиите. И даже това дома е коментарно, тогава стана идеята да започне редовна, да се организират редовни срещи, съм срещи на високо равнище, на
топ експерти от целия свят, които обсъждат тези проблеми. И тогава всъщност решихме, че ние в контекста на желанието да върнем децата в информационния век, не би бих да възобновим идеята, решихме, че на всяка ето съмит, която се проведе два пъти в Париж, третото беше в Вашингтон, четвъртото беше в Тайланд, ние да правим фоллоуап, да правим регионална конференция, където да карим топ експертите от света, защото защитавате и всъщност изданията, това е вашето впечатък, това е вашето. Това го направим да спорим за два пъти поред. Миналата година бяха почти точно ръководителите на Едисън, Дамбо, Джерал Плежин и Йоки Бог. Те бяха наши гости и те бяха много че госпожа Пишко беше и поне имаше присъствие от представителите на място. Да, глобално образованието, защото се случват регионално, образованието зависи от културата, от езика, така че решихме да отворим този канал към тази експертност и даже нещо повече, това кой ще ходи на отдела, но съм решени колко ще ходи. Но нашето желание 2007 след Батки Бариш, веднъж Вашингтон и веднъж Тайланд, да направим следващата Global Summit среща тук в София. И в момента пишем предложение. Така че очаквам подкрепа от всички. Ето вече се случва това, което ви правя. Желателните въпроси, може би, както следвате във времето, се радвате, но ето ги учебниците. Тогава имаше език и математика. Този синия учебник, така се мисля, че е участник. Аз само искам да допълня, че нашата идея да свържим на бъдещето дейност с един проект, който е разработен от Сопланска камера MyCompetence. Това е оценка на компетенции, включително и на деца, включително и с сериозни идеи. Един допълнителен проект, в момента една сериозна игра за оценка на компетенции. Така че в тази насока ние ще се съдържим с Сопланска. Много ви благодарим и както професор Михайлов, като отива на Юнеско, в нашия университет направи препратка към нашата дейност,